Славия нищо химик с нови старши треньори в хода на есенния полусезон. Александър Тарханов сметка, той е водещия реализатор за Славия с 6 отбелязани гола. Дали пък сега кинеецът има тук засада на Сердеров, така че дори да бе преодолен и без диска подаде той към Сердеров, който обаче бе в положение на засада. Проблеми за Бутомар след като нанесе този удар. Виждам, че медицинския щаб на белите се появява на терена. Иначе за Нефтохимик. Топката е върната към Диогеров. Той стреля от дистанция. Никак не се свини. Остариакис, който на 16 марта ще стане на 18 години. Важна опасност. Внимание. Романов прескача. Галин Иванов опита да промуши под стената. Добавка на Иван Вълчанов. Засада няма в 17-та минута. Нефтохимик излиза. Още веднъж как се стигна до попадението. Разбира се, че Вълчанов не бе в засада. Не се получи замисъла на Галин Иванов да прокара топката под стената, но пък тя по такъв начин бе омъкотена от краката на футболистите в стената, най-вече, разбира се, от Карабельов, че той се превърна в неволен асистент за Иван Вълчанов, а Бутомар покриваше засада. Ще има късо изпълнение. Не, центриране, удар с глава. Отправи го Калян Кръстев, неточен. Сигналът е даден. Минчев. Ето го центрирането. А претендират за дуспа белите. Калян Кръстев е бил повален. От Йордан Йорданов. Много трудно в подобни ситуации дават дуспа. Малко зад кадър остана. Има някакво задържане между от страна на Йордан Асенбек. Сега Диогеров отново удар от дистанция. Казах ви за този апетит в един малко. Сега обаче колко много пространство преодолява Георги Вълчев. В дясно свободен е Романов. Спасяване на Стеряки. Ще има ли добавка? Пропуск на Диогеров. Тук може се имаше опции в дясно и в ляво да комбинира с свой съотборник. Той предпочете сам спасяването на Стерякис. Тук Романов не посмя да шутира директно, а върне към Диогеров, който пропусна. Контра като по учебник за Славия, но не и в нейната завършваща фаза, разбира се. Сердер Сердеров. Той много добре върна към Иван Минчев. Минчев прехвърлящо подаване. Има ли засада? Да. Играе. Може би оттам дойде това леко недоразумение. Ето виждате тук. Очевидно в положение на засада е Калян Кръстев, който добре върна с глава. Сердер Сердеров. Сердер Сердеров. Топката е върната към Иван Минчев. Удар на Иван Минчев. Ето топката как бе върната до Минчев. Той е поест десния крак и с левия мигновено. И я насочи към вратата на Янко Георгиев. За негово съжаление обаче не точно. Вълчанов. Диогеров на границата на наказателното поле удари 2 на 0. В Пловдив, сега и на Славия в 57-та минута. Нефтохимик вече с решителна крачка към победата в този матч. Изключително изпълнение от страна на Николай Диогеров. Бе буквално разстрелян. Стериакис, отчаян площ на 17-годишния вратар. Дали познават загубата през пролетния полусезон? Иван Вълчанов от далечните минути. Георги Йомов. 4 на 3. Ивайло Димитров влиза в наказателното поле. Димитров за лъгощо движение. Удар, града и спасяване. Държи нападателя на Славия. Тук как елиминира съпротивата той на Онолоха? Потърси близки ъгъл, но пък право в левия страничен стълб прати топката Ивайло Димитров. Иначе чудесно с Манев отнема. Възможно за опасна контратака от страна на Евтохимик. Георги Вълчев. Насякъде е Георги Вълчев и в защита, включва си в нападение, когато може. Романов с глава в наказателното поле. Романов подава възможност за Манев. Ще има ли трети гол? Галин Иванов, да! В 85-та минута. Радост. И беше заявен за смяна Галин Иванов. Костадин Хазуров чакаше. И обаче Галин Иванов с последното си докосване по топката в матча отбеляза третия си гол. Два срещу Монтана и сега още един срещу Славия. За човека, който не получи много шансове в Левски през следствения полусезон. Бе изостанал и с подготовката. И разбира се, по... Все пак, центриране.
към 5. Иван Минчев по земя. Центриране няма засада. И Вайло Димитров от Георгиев. Не видях да бъде вдигнат флага на страничния съдия още веднъж. Хашев бе човекът, който покриваше тук засадата на Ивал Димитров. Ето го и последния сигнал. Славия Нефтохимик 0 на 3. Категорична първа победа като гост за Нефтохимик с 3 гола на бивши слависти. Иван Вълчанов 17-та, Николай Диогер.